Европа Сутрин продължава в последните ни минути в днешното издание на сутрешният информационен блок. Ако до момента коментирахме в по-тясно политически план, сега ще преминем и в сферата на икономиката. Разбира се, очаквания от страна на бизнеса. И в тази посока ще говорим с Цветан Симеонов, председател на Българската търговско-промишлена палата. Добро утро, господин Симеонов. Добре дошъл. Добро утро. Добре заварял. Сега, първият етап от преговорите за кабинет приключих ГЕРБ и Обединени патриоти и има разписана вече управленска програма, която има съответните свои параметри в икономически план, а разбира се и по някои други показатели. И затова аз ви предлагам поетапно да чуем позицията ви. Сега, според тази управленска програма се предвижда брутният вътрешен продукт да нарасне до 120 милиарда лева за целият мандат. Минимална заплата 650 лева, 1500 лева, средна заплата, пак в рамките на мандата. Към това прибавяме и социални помощи, вързани с заетост. И едновременно с това запазване на данъчните ставки. Тук всичко наред ли е? Откъснато от текста на споразумението звучат в известна степен обезпокоително тези сериозни цифри и увеличения. Но тогава, когато човек се запознае с текста, вижда, че нещата са обвързани и свързани с едни обективни показатели, което за нас е приемливо. Лошото е, когато се дават обещания, без да се свързват те с и по-късно, може би, ще се спреме на някои такива неща, които не са ясни. Но тогава, когато се обвързва минималната работна заплата с обективен показател като средната работна заплата, защото средната работна заплата в известна степен правителството може да влияе, увеличавайки заплатите на държавните служители, но в частния сектор няма как да го направи. Т.е. това е един обективен показател. Съотношението, ние имахме доста сериозни контакти и в предизборния период с всички политически сили, говоря за работодателските организации, представителните, и с след това виждаме, че много от нещата, които ние предложихме като работодателски организации, са възприети, и това говори добре за изпълнимостта на тази програма. Добре е да се говори върху програма, и такъв беше и анонса към политически сили, които влязоха в парламента. Българска търговско-промишлена палата допълни това, което беше консенсусно между работодателските организации, беше изпратено още преди това за разговорите с предизборния период, и го разпратихме на всички политически сили с надеждата и с посланието програма да стане основа за преговорите за формиране на правителство, и мисля, че това ще даде добри резултати. Още повече, че голяма част от разписаните неща в програмата, от нашите контакти с другите политически сили, дори и тези, които са в опозиция, показват, че са приемливи за тях. За нас е нужно една такава обстановка да се формира правителство, защото и предишните избори показаха, както се очакваше, че сериозна промяна няма да има. Просто трябва по някакъв начин отговорността в политическите сили да се затегне и те да се заемат с икономическото развитие на България, което ще доведе след себе си много положителни резултати във всички други сфери. Сега, един от притеснителните моменти, като че ли, който беше за пенсията, там вече има обаче договорка. Тези показатели, които са посочени, вас лично смущават ли ви? Показателите, аз пак казвам, цифрите наистина са обезпокоителни, когато се разглежда откъснато. Позицията обаче на Българска търговско-промишлена палата трайно в годините винаги е била положителна към възможности за увеличаване на пенсиите на българите. Защо? Защото те наистина, всичко, което е построено около нас, всичко, което е направено, е с труда на тези хора, които са вече голямата си част на пенсионна възраст. Позволява ли бюджета, единственият ограничител е бюджета, позволява ли бюджета, намерят ли се резерви, няма да чуете никого от Българска търговско-промишлена палата
нещо против увеличаването на пенсиите. Но имаше много резерви за това и в този момент се оказа, че все пак има варианти. Това ще покаже практиката, защото сега нямахме време, разбира се, ще продължат анализите и по-задълбочените, за да се види дали се намерят тия средства, дали с затягането, примерно, на контрола в предоставянето на инвалидност за повечето хора, вероятно основателно, но за доста няма други... Няма да се освободи ресурс там. Безно е, дали няма да се освободи ресурс. Контрола в различни сфери, дали няма също да освободи ресурс. Всичко това е въпрос на... Но истината е, че за българските пенсионери те следва да се помисли. Доброто в този текст, който е разписан за тях, е, че да се помисли за всички пенсионери, защото досега общо взето се даваше за тези, които са в най-тежко положение, а пък все пак има някакви критерии за определение на пенсията и не е редно да неглижираме правата на онези пенсионери, които са с малко по-високи пенсии, защото по-дълго време са работили или по-тежък труд са упражнявали. Аз ще ви помоля да разтълкувате едно изречение, то е пак от тази програма. Устойчивото нарастване на доходите е основен приоритет и то може да стане за сметка на ръста на икономиката. Ами това звучи като едно наистина логично положение. Защо? Защото досега всички и повечето партии обещаваха цифри, без да се обвързва това нещо. Ние не сме и българските работодатели, не говоря само за БТПП, но това е наша обща позиция. Не сме срещу увеличаване на заплатите, но това да става обвързано с някакви обективни показатели. В този случай, какъв по-обективен показател от ръста на българската икономика, какъв по-обективен показател от средната работна заплата, и в преговорите, знаете, тук ще направя малко отклонение, последните месеци говорихме с съдействието на служебното правителство за минималната работна заплата, за определение на критерии и прочее, и конвенцията, за която стана дума 131 на Международната организация на труда, са ясни критериите, до голяма степен свързани с икономическото развитие. Ние ги обвързахме с икономическото развитие на Европа и ще видите, че в нашите предложения, ако те са достъпни, когато има достъп, мисля, че са достъпни на различни сайтове, ще се види, че това съотношение между средната работна заплата и минималната работна заплата не е непознато за Европейския съюз. Тоест, ако при нас се дигне средната работна заплата, няма нищо лошо и то обективен процес ще бъде да се увеличи минималната работна заплата без сътресение за пазара, без намаляване интереса на онези, които трябва да се повишават квалификацията, за да получават по-добри заплати. Приветствате и еврозоната? Еврозоната, запазването на данъчната тежест, европейската ориентация и НАТО също са неща. Има елементи, в които се нуждаем наистина от доизясняване на позициите. Например, по-нелогичното обещание за двойно увеличаване на заплатите в образованието, сектор образование. Ние също нямаме нищо против това нещо, но имаме против тогава, когато не се обвърза с обективни показатели. Знаеме какво е нивото на грамотността в крайния продукт, завършилите училище. Знаеме, и то отчетено не само от нашето външно оценяване, по оценки на Европейския съюз, за 40% неграмотност това не е добре. Хубаво е увеличението двойното на заплатите, бихме го приели, ако се обвържи с двойно намаляване на грамотността. 20% се намалява на грамотността, нека да се и, но не да бъде за всички учители, трябва да се види да бъде насочено към онези, чийто продукт е с висока стойност. Също важи и за висшите учебни заведения, като че ли се направи някакъв опит тук да се въведе обективен критерий по време на служебното правителство, но това трябва да се довърши много внимателно или да се проведе. Не бива да се дават държавни средства
за вишисти, които завършвайки не намират работа. Много е просто и логично да се въведе подход. Една година след завършването на вишисти да се види първо колко са се намерили от тази специалност работа, завършили определено учебно заведение, колко работят, но не по специалността. И в това учебно заведение просто им се съкратят тия бройки за следващ финансов период, за обучението, да взема, понеже съм в сферата на правото, юрист съм по образование, юристи, които първо не са си намерили работа доста година-две след завършването, повече това заведение, учебно заведение, този процент да му се намали, също и такива, които работят икономисти, работят не по специалността си. Вероятно се тръгва в тази посока с оглед на това, че има индикации за обвързване на бизнеса и професионалното образование, т.е. да се произвеждат такива кадри, които ще са необходими. Има един елемент в програмата, който също се нуждае от доизясняване, и това е за така наречено дуално обучение. Добре е написано като намерение да се свърже образованието с нуждите на предприемачеството, работа и дуално образование, но сега все още не съществуват икономически стимули за това. Предприемачите казват, ние веднъж плащайки си данъците, очакваме добър продукт от образованието. Трябва нещо да им се зачита за усилията и средствата, които те ще вложат, защото става дума по германския и австрийския образец и швейцарски, ако щете, за половината от седмицата учебната да се провежда практика в съответното предприятие. Това е хубаво, обаче това е свързано с разходи за самото предприятие, поне да му се зачитат на предприятието тези разходи. Има нещо, което обаче ви притеснява също. Това е готвена стратегия по отношение на браншовите организации и по-скоро по формата на... Нямаме притеснения там. Напротив, това за нас е една положителна стъпка, защото още в по-предишни периоди, мисля, че в програмата на ГЕРБ за първия им мандат беше заложено закон за браншовите организации. То не без желанието и настойчивостта на национално представителните работодателски организации. Там трябва да се внимава, този закон би изиграл добра роля, най-вече в посока въвличането, по-широко въвличане и участие на тези браншови организации, говорим секторни и прочее, в управлението, в публично-частни партньорства, в проверката на държавни поръчки, обявяването, участие в комисията без решителен глас, нека да си бъдат, но всичко това има две опасности. Едната опасност е, и тя сега в момента се вижда, това е когато един сектор е прекалено обединен, вече създава се опасност от картела, нали, когато говорим за малък наброй фирми, но много голями и обхващащи преобладаваща част от пазара. Там трябва да бъдат насочени усилията, внимателно се формулират нещата, за да не се допускат картелни споразумения. И втория, който пък е не толкова притеснителен, а по-притеснителен, защото в момента не се изпълнява, това е малки организации, които неизвестно откъде е финансиране, не собствено финансиране, повлияни, като говорим в сектора на опазване на околната среда, просто пречат за изграждането на големи инфраструктурни обекти. И едно изречение да ви помоля за чуждите инвестиции. Какво още трябва да се направи в тази посока? Чуждите инвестиции, там е другия обезпокоителен елемент. Някъде срещнах, не сме имали възможност задълбочено, пак казвам, да влезем в детайлите, но срещнах някъде, че няма да се пристъпва към намаляване на данъците. Това според нас е едно недобро послание, защото вече България в Европейски съюз не е страната с най-нисък корпоративен данък. Унгария е с по-нисък корпоративен данък и ние с тази декларация няма да направим добра услуга на привличането на инвестиции в България, но като цяло самото изявление и запис в
програмата да не се увеличават данъците е също достатъчно добър стимул за чуждестранните и българските инвеститори. Благодаря ви. Цветан Симеонов, председател на Българската търговско-промишлена палата, гост в Европа сутрин. Бързам да ви напомня, утре ще бъдем с по-различно време. Един час в повече от 6.30 до 10, за да проследим всичко по-важно около старта на новото народно събрание. 44-тият парламент с репортери, наживо включвания и събеседници тук в студиото. Гледайте ни и утре. Сега останете с прогнозата за времето, след това и колегите от новините. От мен довиждане. Успешен ден!